Емиляна Стоянова, ученичка от 12-ти клас в професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии Никола Димов, град Пирдоп, се завърна от град Троян с международен сертификат за работа в чужбина. Тя се представи отлично в конкурса за най-добър коктейл с задължителна съставка 3-годишна троянска сливова ракия по време на ежегодния фестивал на сливата и сливовата ракия на 21 септември в град Троян. В конкурса за най-добър коктейл с задължителна съставка 3-годишна троянска сливова ракия се надпреварваха изтъкнати професионалисти бармани. Тази година заедно с тях премериха сили и две ученички. Едната от тях бе Емиляна Стоянова, чийто коктейл беше високо оценен за технически умения и дегустация. Успехите тя поделя със своята преподавателка по професионална подготовка Гергана Дойчева. За участието на Емиляна пред камерата на Средногорие Медия разказа госпожа Дойчева. Значи бяхме на фестивал на сливата, който си е традиционен за град Троян. И правихме коктейл, тя като състезател, едва 17 годишна, беше сред професионалните бармани. Имаше хора с стаж около 20 години в сферата на барманството. Тя спечели първото място. Нали, това е една, как да го кажа, една голям успех за нашето училище, в крайна сметка, тъй като едва 17 годишната пребори се с професионализма. А кое поретие това като успех? Тя участвала ли в други състезания? Да, тя участва от 10-ти клас, когато беше още. От тогава участва по състезания и винаги сме в тройката. Никога назад. Все напред. Международни, национални състезания? Регионални състезания и състезания на национално училищно ниво. До сега на такива сме ходили само. Това беше първото, което беше с професионализъм. А как се подготвя? Вие сте нейна ръководителка. Разкажете как се подготвя тя за тези състезания? С много труд, много работа се достигат успехи. До успеха се достига малко по-трудно и много е трудно да се задържиме, да бъдем все по-високо. Какви са амбициите тук за напред? Ами тя е амбицирана и мисли да работи дори в България и в чужбина, тъй като в Троян при спечелването на наградата си тя получи сертификат, международен сертификат за работа в чужбина. Какво и носи този сертификат? Ами с него има право да работи в всяка една от европейските ни държави. Емиляна вече трета година е в челната тройка на най-добрите бармани, отличени в регионални и национални състезания за най-добър млад барман.